Кой си ти? Борис Мадолов. Ян Какъв искаш да станеш като малък? Mm, това, което съм сега Футболист Чакай, чакай, трябва да съм честен Исках си да мечта. мечтаях си да работя в офис на компютър Нещо, с което реално наистина се занимавам Айти съм А какъв стана? Айти <laughs> Ютубър <laughs> За какъв те мислят другите? Mm, понякога може би за надут За забавен А ти си? Бях надут и отслабнах. Мега як. Какво би променил в себе си? Много неща. Бих променил това да отлагам. Нищо. Към какви хора си алергичен? Токсични хора, които само се оправдават. Към хора, които са негативни. Нарушавал ли се закона? Да. Да. Какви жени харесваш? Моята. Забавни. Русо или черно? Русо. Забавни. Какво би променил в другия? Ми бих променил а, по неща. <laughs> бих променил много неща. Не бих, защото сме много добра симбиоза и всички плюсове, които той има. А, общо заето са мои минуси и обратното. Какво би направил за пари? Също много неща. Нищо. Все пак имам някаква граница, определено. <laughs> Но сумата е важна. А какво не би направил за пари? Не бих направил нищо, което да ме злепостави или да вреди на околните за пари. Определено не бих понробил авторитет за си за пари. Не бих предавал приятели за пари. Какво обичаш? В себе си. Да хапвам. Колко често го правиш? Поне 4 пъти на ден. В момента много рядко, защото, защото работя доста. За какво най-често лъжеш? За това как се чувствам. Уу, много често лъжех, като бях малък за оценките ми. Много често си пишах оценки в а, дневника. Съжалявам, ако някой от преподавателите ме гледа. Любима песен. Тима, ти не сходи сума. На Ендо Арена Бас. Изпени някаква част от нея. Не сходи сума. Не жалени, Ачом. Вити, все престиж, Патом. Аре, на бас, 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 бас! Размера има ли значение? Предполагам, че... да. Фък е. Yeah. На коя размера има значение? На... на дъмбела. Бицепса. <сък> на обиколката на ръката ми, естествено. С коя известна личност от България би искал да спиш? Няма, Ту -ту, няма такава. Няма време. Не знам защо ми излиза Николета Лозанова в главата. Съжалявам. В какво вярваш? В хората. В себе си и в. И в моя партньор, Ян. Изключително много. За какво си против? Лошите неща. Против съм това да съдиш хората само по корицата, един вид. Да съдиш книгата само по корицата. За какво съжаляваш? За нищо. Нимай за нищо. Ако сега ти бяха последните думи, какво би казал? Бъдете по-позитивни и се радвайте на живота. Мечтайте.